Здравей отново в светът на кристалите и минералите. Много се радвам, че отново имаме среща, в която с нова гледна точка да търсим и да намерим кои са нашите най-полезни помощници в този момент. В този канал тук и в тези плейлисти има различни гледни точки, свързани с нашите помощници, камъни, кристали, минерали. Като има за зодиите, има за феншуи, има гледни точки, свързани с това, кои са камъните и кристалите и помощниците, свързани с годишнините от сватбите. Една огромна поредица, свързана с всеки ден рожден камък, където понеже всеки ден някой се ражда и всеки човек си има рожден ден, да си чуе разказа за един от основните рождени камъни. Поредицата, която е за семейството на кварц, също е много интересна. Тази среща обаче е свързана с една идея, която пак идва от Азия, която е разпределила годината не на месеци, на лунни домове. И така не са 12 месеца, а са 28 лунни домове, лунни имения. Всяко едно от тези имения си има камъче, има си име и носи неговата мъдрост. Така че тази среща е за това. Разказ, свързан с лунните имения и камъните, кристалите, минералите, които помагат там. Разбира се, те могат да помагат и на теб, когато ги избереш. Имение 27, което се казва имение на моста, елемент вода, от февруари 21 до март 6. Мостовете са пътеки без препятствия. Изграждането на мостове е възстановяване на взаимоотношения, които са развили бариери или препятствия, които трябва да бъдат преодолени. Мостовете са връзка с това, което лежи от другата страна. Физическият мост ни отвежда до твърда земя над някакво препятствие. Духовният мост също ни отвежда през препятствията и ни отвежда до ново духовно място, след като преминем. Родените, докато Луната преминава през имението на моста, са миротворците на нашия свят. Те намират начин на тези от едната страна на един проблем да се свържат с другата страна. Те намират начин да преодолеят препятствията по пътя на хората, които искат да пътуват до далечни места. Това са духовенството, реферите, посланиците, съветниците и съдиите по целия свят. Когато Луната преминава през 27-то имение, е време да намерите начини да преодолеете различията с семейството и приятелите си. Във всички взаимоотношения има пречки. Но преодоляването на тези пречки е това, което държи семействата и приятелите заедно. Кристалът на имението на моста е син халцедон. Талисманната енергия на синия халцедон е трансформиране и търсене. Неговата символична сила е камъкът на говорещия. Разкази за камъни, кристали, минерали от всякаква гледна точка за тези елементи, които сме решили да допуснем в своя живот и да бъдат наши спътници, съратници, компания, за да може този живот да се случва по-лесно. Аз лично за себе си с удоволствие посрещам в своя живот много помощници от този характер.
кои ще посрещнеш ти, кои ще използваш ти, само ти можеш да решиш. Но ето, че отново имаше среща и разказ, свързана с кристали и минерали. Дали това са твоите помощници или не, това кой знае. Това, което обаче аз мога да предполагам, че всеки един от тези разкази може да ти даде нещо, за което да се замислиш, което да е свързано с твоя живот и как твоя живот да стане една идея по-добър, една идея по-цветен, една идея с по-добри резултати, така че ти с радост да продължаваш да го живееш този живот, защото живота обича тези, които го обичат. Затова човек е хубаво да си прави избора. Камъни, кристали, минерали и разкази, свързани с лунните имения и това как едни мили хора от изток са решили да внесат повече мъдрост в своят живот. Аз се радвам, че отново сме заедно в света на кристалите и минералите. В тези видеа тук, в този канал, има достатъчно гледни точки и елементи, свързани с кристалите и минералите. Ако има още нещо, което те интересува, винаги можем да го обсъдим, да го проговорим. Така че, когато търсиш твоя помощник, да може бързо да го намерим, да разберем кой е правилният помощник за този период от твоя живот. Лично аз предпочитам всеки един човек да използва своите лични рожден ден камъни, защото те са неговите най-специални помощници. Също така са най-прекрасният и най-личният подарък за това, което искаме да подарим нещо на близък човек. Знаем, че диамантите са най-добрият приятел на някои хора, но пък най-специалните камъчета за един човек са неговите лични рожден ден камъни. Разбира се, аз имам една мантра, която е за замяващи кристали и минерали, за замяващи кристали и минерали, но това едното не е кой знае колко по-далече от другото. Благодаря за това, че сме заедно в света на кристалите и минералите и до нови срещи!